Здравейте, аз съм доктор Ангелова от клиника Сатори и днес с моята пациентка ще правим YAO-Pro Young Eye в зоната около очите. Тази процедура е много подходяща за фините линии, за тъмни кръгове и цялостно освежаване на погледа. Премахнахме опойката, почистихме зоната, която ще третираме и сега започваме процедурата. Процедурата не е болезнена и използваме много мъничка игличка, докато правим обожданията. Процедурата е безболезнена, случва се в рамките на 5-10 минутки и съответно пациентите се чувстват доста комфортно докато протича. След това нямаме дълъг възстановителен период и зоната изглежда нормално. Процедурата може да се прави на 2 седмици и е добре да се направи курс от 3 процедури за оптимален резултат. На следващата сутрин след процедурата може да има съвсем деликатно подпухване, което е съвсем нормално, но не се случва при всички пациенти. Отвъд това възстановителен период е много кратък. Накрая намазваме с възстановително кремче, за да забързаме периодът на затваряне на микродупчиците, направени от иглата.